за въдворяване, списъци за превъдворяване, списъци за освобождаване. Често в тези списъци виждаме заграден номера на въдворение, едно не отгоре и подписа на Мирчо Спасов. Съдбата на хиляди хора се решава в канцелариите на Министерството на вътрешните работи и почти навсякъде с подписа на Мирчо Спасов. Той е последната инстанция. Висшият ешелон остава в сянка. В лагера са изпращани политически и криминални. Хора изразили недоволство от режима и третирани като хулигани, разказвачи на вицове, неудобни на някой. А и наивници изпращали близките си, за да се поправят. По стара съветска практика криминалните са толерирани. Те се определят за бригадири и биячи. Ако не са достатъчно жестоки, са изпращани на кариера. Докато в Белене предимно са разстрелвали, тук в Ловеч са пребивали с подръчни средства. В Ловеч най-страшните неща беха това, че не могат да си извадят нормите. За мен беше значи който е, че не оставаха на портал и не биеха. Мен няколко пъти са ме къпали, от който ме беше най-много страх. Който не може да извади нормата, остава на леда бос. Или вечерта, като се прибира на портала, го остават. Имаше една търба около 10-15 метра и през 40-50 сантима имаше кранове с вода, големи кранове, и на тях сложени маркучи. И щом като не можеш да извадиш нормата, вечерта не те пускат в помещението да отидеш да почиваш, нали, за да станеш сутринта ученици пак да работиш. Те остават, разбира се, и те къпат с тези маркучи, те къпат гол. Със студена вода? Със студена вода. Зимата, то страшно вяли са там горе, където е това, страшно вяли са студ. Ако не си разтривате областта да каме на сърцето или въобще телото, племони и направо вина. Убийствата, ще ви кажа, че ставаха, всеки минава и налага. Кой точно те убил, не може да разбереш. А за Любен Боянов? За Любен Боянов ще ви кажа, че той беше така попрескочил трапа, както се нарича. Беха минали 15-20 дни, откакто беше въдворен. Но един хубав ден на вечерна проверка Газдов, заедно с Горанов, Димитър Цветков, Бай Андрей, Славе, го заобиколиха и започна Газдов да му нарежда прегрешенията като земеделец за Никола Петков. Започна да го налага с тоягата, като другите му акомпанираха. В един миг той започна да го бие с тояга по главата. Това е ужасно нещо да слушаш как резонира човешкият череп при налагане с тояга. А за първи път, въпреки че бех свикнал с убийствата, за първи път се погледнах тогава и идех цялата ми кожа настръхнала. А познавате ли... Любен Боянов падна на земята, викайки "Вие сте убийци". И разбира се, съдбата му вече беше предрешена. Газдов му каза да си вземе на другия ден чувала и го върнаха убит. Той е началника на бригадирите Андрей от Старозагорско, той е бил партизанин. Му заби един кол в устата на него. Ние голям бой го биха, той му излезе от устата изпражненията, кръв, всичко и човекът почина там. Заранта, по нареждане на Газдов, те, които трябва да се предвидят да бъдат убити, им се даваше чували. Чувал трябва да бъде сложен на рамото и отива на кариерата с него. Вечерта вече убит цял ден бой, вечерта го прибират с чувала вързан. Имаше две тарги на таргите и на обекта. Най-напред лагеристите, които ги убиваха, ги слагаха зад помещението. След това ги слагаха зад колзета и по едно време нареди Газов да се слагат вътре колзета. Нарежда като тухли в чувала вържени. Оттам, от тях течеше кръв, едно жълто, неприятно нещо. Виж. Имаше хора, а той е любен на адвоката. Той пък се учи човека, че стоя много, не много време, той 10-15 дена стоял в колзета, се беше вмирисал всичко така, тък да набрат пратката. На колата никой път не е пътувал с по-малко 20 човека. А и вечерта, когато минава в 5 часа влака, надигаха от кариерата, на бегом бой, да мога да бягаш бързо.
Отивахме на площадката пред помещението. Един цигин свирише с едно клане, един тъпан имаше май. И накараха да играем. Хоро. И от влака, като ни дигат ръцете хората, и ние да дигаме ръцете. Като минеше влака на последния вагон, щом се скри, веднага музиката спира, бой, пак на работа на кариерата. Доведоха от град Русе баща и син. Прибиха момчето пред бащата. То само викаше: татко, спаси ма, татенце, умирам. Припадна момчето. До вечерта видяхме на тарга как го носиха. То беше умрял. Една млада жена не се подчиняваше, не искаше да работи. Упорито се държеше и казваше: аз не съм за камена кариера, нищо не съм направила. Убийци, убийте ме по-добре. Няма да работя. Биха я до припадък. Най-после чухме гласа на един милиционер: абе, запалете и косата. Запалиха косата. Нашите нерви не можеха да издържат и си обърнахме главите. Утре па Арико имаше едно еврейче. Той имаше златни зъби тук. Това еврейче, ние бе една бригада с него. И Арико още сутринта, като каза, вземе таргата и чувала, разбрахме, че Арико днеска ще го трепат. И още горе на това кара го вагонетката да бута самичък и това Горанов, като го удари в главата с тоягата, беше му разцепил това, щупил му беше черепа и тук мозъка му, като го удари му щупи черепа и мозъка му фръкне на човек. И го бе изкарали така, го изхвърля отвънка, та до вечерта, чувала го на бутата. И сутринта, когато го, те поне събират по 20 човека, това колата не може да тръгне с един-двама човека, трябва 20 човека да бъде най-малко, за да тръгне колата. И тия чували одея до Белене и се връщат същите чували обратно, па за други. Белец се умерисали, отзад къде ги фърлят там зад това, къде ги остава за туалетната, меришеше на мърша меришеше. И сутринта, да и товарим и Гого вика, на мене ми вика Трънски, не ми вика Марина, но Трънски е ротко. И едно от захарната сене. Я да ги товариме това, у камиона, у молотовката. И Арико беше му развързан чувала и главата така. А той цели тук беше посиняла. Но бе не прилича на човек. Зъбите ни един зъб немаше. През нощта му бе изкъртани зъбите. Немаше един златен зъб. Най-страшното, което преживях, най-страшното това е, когато веднъж ме накараха да нося чувалите с убитите. Те 3 човека, 4, които са най-близо, чувалите бяха на едно разстояние около 70 метра от портала. Колата вътре не влазаше в лагера, самия портал. И които са повлияла, ти, почваме да ги носи. Като го взимах чувала, скъсан чувала, дупка има, половината му глава така вижда се на човека, ама то мозък тече от него. И усите и мухите на чувала, защото цялия е кървясал, и ги пренесеме така, ми се отврати това, че не мога да ти кажа как съм го преживял. Сега предпочитам да умра, отколкото само един чувал такъв да преживя. Лошо, много. Делчо Чакъров изпраща нареждането на Мирчо Спасов до подчинените му. Строго секретно. Другарю, моля, бързо веднага да се сложи край на тия демонстрации и вреден шум с трупове на починали в ТВО Ловеч при пренасенето и заравянето им. Съгласен съм с всички предложения на другаря Томов, които трябва точно да се изпълняват. Освен това да се видоизмени и често да се сменява постоянната и позната камионетка. Също може да се вземе за целта камион или газка и от окръжно управление Ловеч, за да се разнообразява транспортирането. Заедно с другаря Александров, окръжен началник на МВР и другаря Гогов, обсъдете подробно какво още е необходимо, за да се запазва в известна тайна всеки случай, поне при пренасенето и заравянето, макар че няма нищо незаконно. Полковник Монев и полковник Томов от затвора Белене подробно и най-цинично предлагат да се запази тайната около убитите. Да се сменят колите, да се подменят номерата им, товаренето да става нощем към 3 часа, да се слагат в чували, да не се хаби много бензин за чести курсове, да се копаят предварително гробове, да се подберат няколко затворници, бивши членове на партията, и те да се занимават с погребението на умрелите. Да им се даде по-лека работа и места за спане извън общежитията, за да бъдат повикани в ранните часове. Завидно старание и инициативност. Тези преписки
приличат на заговор от банда най-долнопробни разбойници. Държавата печели от тези лагери, убеждава Мирчо Спасов в своя докладна до министъра, а в друга своя докладна цинично продължава: близките на всички убити са уведомявани, но няма нито един случай те да са правили оплаквания и питания за причината на смъртта. Там работата беше всичко на бегом. Като се отвориш очите, докато вече се прибереме, всичко на бегом става. Така бяхме изтощени, когато ме пуснаха и се върне 43 кг. Аз си омащеха майка, втора майка. Аз първата, когато е умряла майка ми, съм бил малък, станал съм сирак. Като се върнах и лягам на корем на леглото с една ножичка, потника. Ми разрязва и отваря потника, гной, кръв и черви, едни бели черви, късички, като месото, когато се развали месо, как имат такива черви. И сега още имам рани на гърба, още си билни дупчици. Ем колко години, 30 години минаха сега. Днес, моето поколение, 50-годишните, си спомняме хайките за Белене и Ловеч. Ние знаехме за тях. Мнозина твърдят, че не са чували нищо за лагери и че не са знаели колко жестоко е било там. Не ви вярваме, мили хора. Особено на вас, които бяхте в веригата на властта, по квартали, предприятия, обществени организации, районни и окръжни комитети на БКП, поделения на МВР, служители от висшия ешалон. Нали през вашите канцеларии минаваха справките и характеристиките? Може би не всички сте знаели колко жестоко е там, но е достатъчно, че сте приемали съществуването на такива лагери. Одобрявали сте произвола с действието и бездействието си. Голяма е вината ви. Всички имаме вина за това, че не сме искали да узнаем какво е ставало там, че сме мълчали, за това, че не сме се бунтували. Но ние живеехме в друг лагер, в лагера на България. Един голям лагер, затворен с телени мрежи, където нямахме право на нищо друго, освен да бъдем верни на партията или да се правим на такива. Виновни сме всички и всеки от нас трябва да понесе своята вина пред собствената си съвест, пред очите на децата си, пред очите на тези, които срещнахме на поклонението в Персин, и пред очите на техните близки, с които сме живели, може би, врата до врата. Пред паметта на осакатените и на убитите. Но своята вина трябва да понесат преди всичко онези, които създадоха лагерите, и тези, които бяха инквизитори. Законно, със съд да понесат своята вина. За тази вина не може да има давност. Не могат да имат давност осакатяването и масовите убийства на хора в името на един безумен експеримент. Но трябва да бъдем справедливи. Само така можем в бъдеще да се наричаме народ, а не непрекъснато да търсим в своята история следите на безследно изчезналите и да издигаме паметници на невинно загиналите. На това трябва да бъде сложен край. И най-много го искат оцелелите, защото те са преминали през